Цветница – последният голям църковен празник преди Великден. Нито един друг ден в празничния календар на Ловеч не събира толкова много хора в града. И причината за това не е само купнежът по пролетта. Цветница са запазените дълголетни традиции, богатото материално и нематериално културно наследство на Ловеч и региона. В тези празнични дни ние, ловчели и нашите гости, споделяме творчеството на професионалисти и самодейци, радваме се на пролетната палитра на цветята, докосваме се до произведенията на майсторите занаятчии, а тази година те са повече от 150. На Цветница тържествуваме и своята вяра. В неделята преди Възкресение Българската православна църква припомня тържественото посрещане и влизане на Исус Христос в Йерусалим. 2000 години по-късно, с любов християните продължават да отбелязват това събитие. Нека приемем Господа, нека изпълняваме Неговите святи заповеди, най-великата от която е за любовта, и тогава нашия живот ще бъде по-добър, ще има много истинска радост и ще има повече успехи и материално и духовно. Честит празник и за много години. Благословен идещият в име Господне, осанна във висините. Цветница носи и усещане за общност и споделени традиции. На Цветница честваме възраждането на живота в природата и младостта. Ние имаме своята неповторима пролетна традиция утринта на Цветница да започне с ритуала по вода или така нареченият комичене. В пролетните обичаи българския народ е вложил своята радост от възраждащата се природа, надеждата за плодородие, за щастие и благополучие. Лазаруването, цветнишките венчета, лазарските песни и хора, песните и танците с комичката са израз на несломимия дух на българина за запазване и обновяване на рода, преклонение пред младостта и красотата. И така, по стар обичай, момичетата ще хвърлят венчетата си от моста срещу идващата вода, и на която венчето от пролетни цветя първо изплува, тя е комичката на празничната Цветница в Ловеч. Тя е избраната. И така, уважаеми дами и господа, скъпи гости, настъпи дългоочаквания момент. Нека всички моми хвърлят своите венчета в реката и нека вечните води на Осама решат коя ще бъде комичката на Цветница 2024. Комичили са се момите, напред, напред, комице, коя се падна комица, ще видим. Отидохме и леко майка и викаше:
Хиляди са гостите на празника. И всички те почувствали и романтиката на миналото, и предизвикателствата на настоящето, и вече правещи своите планове за бъдещето. Цветница е ден за мечти. Желая ви да бъдете мечтатели. Аз имам дръзки мечти относно моя и вашия роден град, които вярвам, че ще се случат, тъй както вярвам в Господ Бог. Пожелавам ви весели и страхотни празници. Виждате, времето е слънчево и красиво. Сега да обявим коя е комичката. Комичката, слушайте внимателно името, за 2024 година се казва Надежда Стефанова. Нека приветстваме с аплодисменти Надежда, комичката на днешния празник Цветница. И така, уважаеми съграждани, уважаеми гости, още веднъж да приветстваме комичката, царицата на днешния празник Надежда, господин Страцимир Петков поставя короната на комичката, закичени с празнични цветя, както разбира се и традиционния подарък за здраве. Още веднъж комичката на днешния празник Надежда. Само седмица ни дели от най-светлия християнски празник – Възкресение Христово. Да бъде светло и в душите ни, да имаме енергия и позитивизъм. Цветница е, Ловеч празнува.